Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Hello Neighbor Hide and Seek. Най-проклетата игра, която съм играл някога. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. Също така, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, да започваме. Доколкото разбрах, ако искам да се кача на някой по-крив, трябва да ме блъсне кола. По-точно трябва да съм на ето тази улица и да се кача на ето тази тераса. Само че това проклето съседче ме гони и трябва да бягам. Този полицай как седи ме гледа само. Добре, излизам. Ето я колата. Хопала, ай, не успя да ме удари достатъчно добре. Така, колата идва. И перфектно, този път се качих. Супер, сега хващам насам и нека бъда на штрек за парички, защото няма да ми се занимава 100 пъти да се качвам до тук. Оле-ле, това тук е много високо. Чакайте малко, че се притеснявам да не падна. Къде по-точно трябва да има пари? Аз не виждам никъде. Дали пък не трябва това тук да ме изстреля? Мале, точно така. Къде ме изпрати за бога? Сега какво трябва да правя Тарзан по това въже ли така? Окей, не съм вярвал, че ще правя подобни глупости. Но ето, че всичко е възможно. Така, дойдох до тук. Сега. Дано на този диван има пари. Добре. Има две чувалчета плюс ключ. Так му няма да се чудя къде е ключа. Вече е в мен. Аз обаче паднах. Оле-ле! Паднах точно до това! Не! Остави ме! Съседе проклето, остави ме! Искам да живея. Къде си? Оф. Това не е било съседа. Това е било гадният полицай. Чакайте да от... То дори не е полицай, това е клошар. Разкари се от тук, бе, човек. Нека отворя това. Какво имаме насам? Колкото виждам, няма нищо интересно, освен един тъп батут. Оу, само че аз мога да вляза и... Еха... И тук има още един батут. Добре, това ще ме отведе до някъде. Хубаво паднах на оградата. Сега се засилвам и скачам напред. Ето така. Супер! Този път ще го оцеля. Така. И от тук отидох. Не. Качих се. Супер. Едвам го оцелих. Така. Идвам насам. Уоу. Влязох в някаква стая. Ето това малкото проклето създание и да иска не може да се качи. Уоу, погледнете каква картина свалих. И зад нея има нещо. Чакайте, пари. Супер. Ключът вече мога да го оставя тук. Той не ми е нужен. Тук се тропа на тази врата обаче. Ами след като взех парите, мисля, че е време да се връщам. Лети, лети, мале ще оцеля това нещо. Оу, какво е това? Клошара. Нека оставим парите и да видим докъде ще стигне стрелката. О, не, остави ме. Моля ти се, блъсна ме кола. Колко лошо ме засече само. Чакай, бласи ме пак. Така мога по-бързо да бягам от съседа. Сега ще се промуша от тук между сградите и ще отида да ги оставя. Ох бе, бабо, не свири, кой ти даде та свирка? Къде е съседа? Аз тичах точно срещу, пак му удари кола. Лошо, сега може да ме спипа. Чакайте, че станаха малко гафове. Влизам тук. Качвам се тук. И да оставим парите. Ох. Хопала. Едно, две, три и четири. Ох, не сме готови, имаме още за жалост. Доколко часа стигнахме? 10:30.
Сега, доколкото разбрах, трябва да врътна тази табела на дясно. Тази наляво. И тази наляво също, за да катастрофират колите и оттам да извадя още пари. И така, както казах, колите ще катастрофират. Ето ги тук. Наблъскали са се една в друга. Имаме две чувалчета в тази кола. Тук отзад имаме ли нещо? О, да, имаме естествено. Как обаче мога да се помуша и да ги взема? Ето така. Хопала. Четири чувалчета, супер. А тук имаме ли нещо? Неп. Добре, отивам да оставя тези пари и мисля, че ми остана едно единствено чувалче, което да взема. И то е на едно доста елементарно място, така че не мисля, че ще бъде проблем за мен. Ох, това същество ми отрови живота, не знам за вас. Вече снимам от 20 минути и съм успял да събера адски малко чувалчета. О, не! Какво правиш точно тук, бе, човек? Мисля, че се разкара. А, тук е още. Така. Ще ги хвърлям, няма кой да се качва натам. Едно. Две, три, четири, така, точно едно чувалче ни остава, супер, ето, тук е последното чувалче, а именно трябва да отворя, не, той е близо до мен, кодът е 1, 3, 7, това се отваря, вземам го и се чупя. О, не, той е тук някъде, той е тук някъде. Трябва да бягам. Кодът седи ето там горе. Ако някой от вас се чуди откъде съм го взел, хвърлям това чувалче и... Yes! Минахме този стейдж! Не мога да повярвам, това изглеждаше толкова невъзможно. Нека видим какво ще се случи сега. Оле мале. Родителите ги няма. Ще си готвят сами. Пиу, пиу, пиу. Пиу, пиу, пиу. Само аз и не разбрах какво се случи сега. Децата са тъжни, че техните ги няма. И не вдигат. Какво е това? Ой, огън! О, не! Нещо свързано с пожарната! Ами, свят с Богом! Отиваме в друга реалност. Ау, топло е! Нека пак пробвам. Не става. Ами, къде трябва да се скрия? What? Чакайте. Не мога да щупя прозореца. Ще ти щупя главата. Добре, ами ако се кача ето тук. О, да. С ръкавицата ще успея. Отваряме. И... Оле-ле. Всичко гори. Имаме кранче. Имаме бинокъл. Вземам си ги. Погледнете какво друго намерих. Само, че не мога да го взема. Този град изглежда ужасяващ. Абе, аз не мога да скача на този стол. Окей. Я вижте къде отидох. Чакайте, прескочих го. Добре, мисля, че открих нещо. Направих го, бе. Супер. Сега от тук. На къде? Насам ли? Това изглежда много далеч. Ух, някакво успях да се кача. Нека огледам. А, какво ще гледам, бе? Направо нагоре. Насам. По стълбата. Сега на къде? Наобратно. Нататък. И... Еха, успях да открия нещо интересно.
Къде трябва да търся? Тук. А, на масата. Тук изглежда, че има нещо. Какво е това? Трябва да вземам пак играчки. Ох, мале, ужас. А с този похлупак мога да гася огънчета, доколкото знам. Така. Ето върху това слагам. Гасим. И... какво? Мисля, че изгасих огъня на някоя голяма къща. Не знам, ще си го взема. И хвърлям играчката тук. Я да видим по колко часа се мърдат. О, по един, което значи, че има 12 играчки. Ужас. Това ще ми отнеме време обаче. Също така, в началото имаме едно водно пистолетче, което трябва да си го загасим с това. И... хайде бе, защо не ми дава да го взема сега? Взех го, супер. Има ли вода в него? Няма. Идваме на мивката. И го пълним. Това е много готино. Нека го тествам. Добре. Горе-долу бавно се хаби. Нека го заредя отново. Качвам се аз отново на тази сграда, за да огледам от високо и познайте какво виждам. Ето там има малки сладурковци. Дали ще мога да скача по тази тръба? Никаква идея. Охо, и там има някакъв стол. Виждате ли го? И нещо свети горе. Добре. Нека огледам дали другаде някъде няма по някой покрив. Не, жалко. О, какво имаме тук? Какво е това? Някаква тежест. Добре, ще я оставя тук. Това изглежда изгоряло огледало. Тук нямаме нищо. Кробар. Чакайте. Ще ги оставя тези неща едно до друго. И тук нещо гори. Чакайте. Мисля, че трябва да използвам воден пистолет. Ето така. Хайде. Изгаси се. Мале, ще ми свърши водата. Добре, успя да угасне. Дърпам тази ръчка и какво направих сега? Активирах нещо, но какво ли, нямам идея. Насам какво имаме? Охо, друг изход. Супер! И още нагоре. Еха. Имаме нещо, което ми изстрелва. Къде ще ми изстреля това нещо, бе? Ето насам. Добре. И мога да вляза сега в тази сграда. Еха. Това измама, защо ме набута тук? Чакайте, там горе има ли нещо? Защо се наблъсках тук? Сега трябва да използвам гарвана, за да ме изкара. Аз преди скочих от тук и отидох на там. Добре. Това ако не се лъже, ето тук. Така че, нека пробвам. Опа, не го оцелих. Така, 3, 2, 1. Ами, може да успея, само че нещо не скочи като хората. Нека опитаме пак. Така. Охо, този път ще се получи работата. Супер. Супер. Не! Паднах. Това е единственото място, което успях да открия от началото на играта. Но все пак съм благодарен, че успях да открия изобщо нещо. Ето сега вече. Пази се от антената. Здравейте, другари. Трябва да си оставя нещата тук обаче. Чакайте. Единствено кранчето ще си оставя в мен. Тия неща мисля, че вече няма да ми трябват. Или ако ми потрябват, ще знам къде съм. Така, отиваме да ги оставим. О, не. Съседчето идва. Така, хвърлям бързо едно. Две. Три. И чао, чао, приятелю, няма да ме хванеш. 42 минути играя до сега. И главата ми ще експлодира. Затова до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще се опитам следващия път да мина тази карта, защото не изглежда чак толкова трудна. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!